Това е клип. Да. Здравейте, хора. Съжалявам, че не съм качвал от толкова много време клип, но просто нямам време. Да. Този клип ще е за клипа, който е направил моя приятел. Дано да не го гледате този клип, защото мен изключително ме издразни. Защото той никога мен не ме слуша и е пълен. Колко е? Да. Ами съжалявам, че този клип ще е доста къс. Но, сори хора. Другият клип ще е малко по-интересен. Да, благодаря, че ме гледахте. Които сте ме гледали, много съжалявам. Но съжалявам, че беше толкова през клипът. Барса! За феновете на Барса. Тези, които не харесват Реал Мадрид, аз ще ги харесвам до някъде, но повече харесвам Барса заради Неймар. Не. Заради Неймар и Меси. Меси, Неймар. Суарес много не го харесвам, защото едното нещо е, че знам, че човек ядец. Да, възгам се. Изял е рамото на един футболист. Да. Барса. Да. Благодаря, че не сте гледали много хора. Първият клип беше малко безинтересен. Това също. Благодаря, че ме гледахте клипа. И чао. Хора, съжалявам. Имах още една идея за клип. За този клип няма да е много безинтересен. Бъзгам се, доста безинтересен ще. Но пишете в коментарите какъв клип искате да гледате. Вие няма да напишете, защото вас ги няма. Ви няма. Да. Благодаря, че гледахте този клип. Чао.